Кажете здрасти! Ами... Какво ядох? Не. Сега като го каза така и ми прилипсва, защото точно за училище имаше едно, казваше се нещо вкусно и ти правиха супер яките сандвичи и който да питаш ти каже, че аз излизах оттам с 5 ето такива турби, вътре с по 10 сандвича. Така, значи, сутрин, преди да отида на училище, не закусвам, просто защото нямам време. Като отида след втория, значи между частите ни беше след третия час, но аз след втория час вече умирах от глад и отивах до едно ликьора, откъдето си купувах сникърс, кола, всичко. И във втория час третия час ядох вече така. След третия час аз пак бях гладна, защото при мен работи така. Ям и след половин час аз пак съм гладна. След третия час ходих в нещо вкусно и си взимах, сандвичите бяха примерно толкова голями, подобие на Макдоналдс. Никога не се наяждах с един, затова винаги си взимах по 3 някъде, защото не знам. Може и с 2 да не се наяждам. Пия огромни количества кола на ден, просто защото ям много и като ям не мога да не пия кола. И какво? Да, и ядох, нали, от нещо вкусно някакви неща. Имаше много вкусни круасани. Там като отидех и просто се размазвах. И след голямото междучасие, след четвъртия час аз пак бях гладна, но не ям. И след петия час пак съм гладна и вече след петия час отивам и пак си взимам от нещо вкусно да ям. След като вече свършим училище, почти винаги имах урок от 2-3, така че до 2-3 се размотавах и ходих до Сити центъра, където ядох от уния 30 см Subway или мак меню, от уния наистина големите мак менюта и... доста си ям. Иначе не съм чак толкова слаба, да кажеш. Въпреки че това са потури, по-дебело, не съм чак толкова слаба. И ме натъжи с въпроса ти, ако трябва да съм честна, защото ми долипсва училище и ми липсва всичко вече и да. Мерси все пак, че ме накара да го кажа това, защото сега си напомних и сега ще звънна на Мила, защото с нея ядохме най-много нещо вкусно, но ми долипсва.